Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Слънчево и топло беше времето тази неделя с температури след обед до 21 градуса в Ловеч и Велико Търново, 20 в Русе, 18 в София. И за разлика от днес, утре ще бъде по-често облачно с валежи от дъжд, значителни в Западна и Централна Северна България. Там се очакват между 20 и 25 литра на квадратен метър, възможно и да прегърми. От кота обявени в югоизточните райони, но заради силен южен вятър с пориви до 80 км в час. Температурите през деня ще са между 12 и 17 градуса в северо-западна България и високите полета на западна малко по-ниски. Рано сутринта температурите ще са положителни между 3 и 8 градуса. С умерен, временно силен северо-западен вятър, обаче ще нахлува студен въздух и към вечерта в високите полета на западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. Валежи от сняг утре и в планините, като след обяд и през нощта срещу вторник ще са интензивни. Ще духа умерен и силен все още югозападен вятър, който ще започне да се ориентира от северозапад и ще се усили. Дъжда ще вали утре в централните части на континента, а в северните, както и в района на Алпите и Южна Германия сняг. Значителни ще са количествата в Югоизточна Франция, Швейцария и Австрия. На Балканите също се очакват проливни валежи от дъжд, в западните и планинските райони от сняг. Предупреждение от първа степен за значителни количества е обявено в почти целия полуостров, а в Сърбия има и издаден оранжев код за силни снеговалежи.